Здравей, GoGoPlay, ние сме Just TV Gaming и в момента правим кандидатура за твоя сървър. Величкрафт? Величкрафт, ясно. И както знаеш, ние сме Andytools и Undefined. Ето. Да. Снимаме Undefined. се двамата. И Да покажем нашето развитие. да покажем нашето развитие. Ами, това е първоначалната къща. Правихме я двамата с Undefined. То няма смисъл го каза всичко, двамата го правихме тъй, че... Да, двамата го правихме. Тази къща той я прави. Нали, все пак трябва да имаме нещо, нали, няма, тук нещо не е направено. Ще ме извиняваш за лага, нещо, де знам. Коя къща? Enchanting Това е Table. Enchanting Table. Тук са автоматични печки. Чакайте. Сега ще ти покажа. Тук. Кръглата къща отново Undefined я прави. Ние кой знае какво? Да. Направо докато сме тук да легнем, да спим. Това е Пирамида. пирамида. Крипа. Пак Undefined тя прави. Значи... Сега... Ами тези две къщички... Крипър! Аз ги направих. Не ме интересува. Така да. Тази кула... Тази къща... Аз я правих. Не знае кой... Не кой знае кой, ама... Така, на тази кула... Пак аз я правих. Undefined само ми носиш материалите, нали? Пак човека трябва да помага за нещо. Този мост... Аз и Undefined го правихме. Тук беше гръмнал крипър, не сме го правили. Опа... Ей... Така. Тази огромната къща... аз и Undefined отново я правихме. Сигурно 2-3 часа сме я правили. Но стана супер. Да, стана много яка. Тук ще ме извинява, защото малко е новичка. Ето, виждаш. Нали? Сега. Ей. Ами, да покажем на... Чай, че нещо лагна, бе. Нещо много лаги. Значи така ще направим. О, фак. Така. В момента ще отиваме към нашата мелница. Щяхме да правим около нея цялата пшеница, но много ни мързи. Аз бях почнал, но ето виждаш, тук има пшеница малко. Да, мелницата двамата я правихме. Да, двамата я правихме. Чай, ето тук сега, то скелет. Аравте ги тя мобове, остави. Дразнат ма. Така. Ето е мелницата, виждаш я, нали, този гер. Само да ще се намаля... Само да няма никакъв. Така, това е мелницата. Доста добра стана, между другото. Мен доста ме кефи. Да покажем твоята къща. Коя е тя, бе? Да. Баничката. Да, тази къща я мислех доста. Не знаех как да я направя, нали, исках да е модерна така. Но, нали... Не се получи кой знае какво. Поне се напред почуваш да не ти пишат. Забравя. Сега отиваме към нея. Не знам защо и аз не варя... Стига. Стига ли? Този мост, аз и Undefined го правихме. Ето е малката къщичка. Не я прави ти, аз не съм правил нищо. Супер миниатюрна е. Доста е яка отвътре. Нещо ме цепи, но няма значение. Ето я. Тук надолу има така малко че... Оттам няма да ходим, защото трябва отвън да покажем, нали, към ти.
Да. Има един Са, път към наше чистенето ни. ето тук нагоре е доста яко. Ето. Тук има такова. Тук има едно яка тераска. Виждате. А, сега ще... Да. Та къща не е наша. Един приятел иска да се направи тук и ние му казваме. Да, мен не ми харесва особено. Въобще не ми харесва. Преди да влезем в често ме лапкано скелет грайндера. Сега ли? Да, защото е як. Аха, малък. Но як вика. Нищо. Сега ще отидем към скелет грайндера. Само от начало ще ме извиняваш за лага, нали все пак. В рапса. Нали го знаеш кафе? Да. И... Сега. Аз не знам на къде, защото нямам... Аз го знам, Не съм се го сетнал. но той аз не съм скусил. Ето тук се слизам долу. Нали? Ти си... Ако искаш, нали... Тук, да. И ако наприем, ще снимаме в Ето сервер. го, скелет грайндера. Да, ще снимаме в сервера. Доста... Ето тук. Ето виждаш грайндера. И тук сами се давят, ние не ги бъдем. Да, те сами се давят, ето. Идват нещата тук. Покажи покрива кафе, як тук. Да, ето. Ще снимаме доста редовно в твоя сервер. Почти винаги сме в топа. Нали искам да влим в твоя сервер? Як е? Те много ми пречи. Така. Водата. Сега ще отидем да покажем честрума. Той е малко така... Не е сгрифан, но... Все пак там ни пранкваха и като чупим... Сме чупили ни. И не мързи да го правим. Ето вече... Не е само често, де разни бази. Да. И сега ще... Отидем... Цялото мислихме да е таен, но всеки разбра за него и няма да пази. Ето се слизам. Тук се слизам. И така. Ето го, за сега проначално. Тук сме сложили кракети му с такова. Стомбрик. Ето. Ето и честовите. Тук са недър нещата. Тук са ценностите. Нямаме много ценности. Тук е кабълстоун и дърт. Тук Стомбрик с неща. Това е дървото. Тук са енчантнатите неща. Той не знам защо е тук. Тук са перли. Имаме доста често и с перли. Тук е гравел. Това е отново често с перли. Тук са енчантнатите неща. Такова. Книги. Няма да ти покажам сега. Тук има чест с отново перли. Тук малко рандом неща и неща от мецела. Виж, покажи, той че е субсидия на някой, ако си помисли да напранква. Да, ако някой помисли да напранква, ето го. Доста обсидиан имаме. Виждаш. Правим доста яки пранкове. Ето тук рандом неща вече, нали? Тук се ще покажа Ender Chest-а. Тук има някакви, ето Protection 4 книги. И аз имам в Ender Chest 2 удари глави, ама още една трябва да добием удар после. И в момента ще покажем тук към Бринкрум. Ето го. Той нищо не е нищо обичайно. Просто да я знам. Така го направихме. За кеф. Това е нещо като такава декоративна стайчка. Да спим. Да, да спим.
Често ме лагва пак. Фермите, бе, ела фермите, бе. Фермите, там ли бяха, бе? Да, ето ги фермите. Сега ще покажем как действат. Тук са с диспенсъри. Къде беше копчето е? Ето тук. Чакай, аз го натисна, ти си гледай как... Ето. Хопарите. Всичко отива в хопарите. Сега го спирам, не Ето трябва. виж. Също е при картофите. Също е при картофите. Няма да покажем сега. Това е с Шугарки. Sugarcane. Покажи как работи. Ето так му едно порасна. И ето и другата страна е така. Ето. И пак всичко отива в хопарите. Ето. И сега ще покажем фермите за крави, там овце. Тук не е довършено, тук отново сме копали надолу. Това е ферма за кокошки. Ето имаме доста яйца. Ето тук имаме доста цветни крави, аз пак крави, овце. Тук са кравите. Ето тук има малко кожа. Добия малко. Тук има... Дали? Всичко е на survival. Тук е мината. Все пак сме в сървър и няма как да читваме. Ето, тук е минута, просто няма какво да тя покавам. Нали, все пак ще изгубиш време, докато гледаш минута. И сега ще ти покажем една стаен коридор, който отива до оная малката къща, която ето тук зашна долу. Не сме я правили, защото тук не сме отстрани отдолу. То тук над нас всичко е вода, да значи. Да. И отива долу нас малката къщичка, где е така да помпиш. И ето сега ще ви покажа. Ето. И ето е малката къщичка. Това го направихме, защото ако някой нагони, нали, да не убива, Не да направим засада. да му направим засада и така да се измъкнем. Да, GoPlay. Това ще е кандидатурата от нас, дано да ти е харесала. Да ни приемеш. Дано да ни приемеш. И чао! Чао.